Здравей, може ли да се представиш с няколко думи, кой си и защо днес правим това интервю с теб? Здравейте, казвам се Георги Папратилов, треньор в Гребен клуб Черпоков. Интервюто го правим във връзка с най-препоръчен спортен клуб в проведената анкета през последния месец. И имахме честа нашия клуб да е убедителен лидер в гласуването, което за мен лично е голяма изненада. И се радвам, че Пловдив предпочита гребането и част от нашия клуб. Ще ми разкажеш ли малко повече за спорта? Какво би помогнал на едно дете, на един човек? Как го развива? Какви качества създава у него? Специално нашия спорт гребането развиваме цялата група мускули на състезатели. Почваме от ранна детска възраст да се занимаваме с тях. От 10 годишни това не е най-ниската възрастова група. Работим усърдно с тях, насърчаваме ги и се развиват до... Дори след, знам, че има и ветерани във вашия спорт. Дори и след, когато приключат училище или вече ако са стигнали до по-високо ниво. Лесно ли си става шампион в България? И да, и не. Ако си усърдно тренираш и искаш да успееш, с цената на малко повече труд, постигаш успех. Но да стоиш само на пейката или да отбиваш номера, като идваш на тренировка, няма как да станеш шампион. Добре, тогава аз знам, че във вашия спорт има едни хора, които са много незначителни за повечето, но аз смятам, че са изключително жизненно важни. Това означава ли, че тези хора, които се казват ролеви, могат да стоят на пейката и нищо да не правят, или и те също трябва да се развиват заедно с екипа? Даже ролевия е как да го кажем, втори треньор, който трябва да даде още повече от себе си с помощ на основния треньор, за да може да подготви самите състезатели още от излизането си на вода, да ги ръководи както в лодката, те разчитат на него, така и по време на загрявка да се подготви състава, да е в кондиция и да знаят, че могат да разчитат на един на друг, а не само както е известно един стои и другите го возят. Да. За тренировките тренират всеки според възможностите си, като се направят контролни на вода, на ергометър и вече по екипажни лодки. Всеки показва до какво ниво е и се развива от това ниво нагоре. А каква е разликата между лодките ви? В смисъл такъв, знам, че имате двойки, четворки, които са с по 2 греба от двете страни, има и такива, които са с по едно. Също така знам, че осморката ви е, доколкото съм наясно, гребат само от едната страна. Защо? Това са два вида спорт. Не два вида спорт, а един спорт, два различни стила на гребане. Едното е разпашно гребане, другото е скулово гребане. Скуловото гребане, както питахте, е с двете гребла, а разпашното е с едно. Осморката, тя е короната на нашето гребане и там винаги е с едно гребло. Поне аз не съм запознат да има осморка вече в направление скул, а само с направление разпашно. В четворките имаме и разпашно гребане с кулово гребане и при двойките също. Само едноместната лодка е едноместна вече, защото няма как там да гребем. Да. И вече ги разделят. Имаме няколко в нашото местно държава, на републиканско ниво. Си имаме лека категория и тежка категория в дадени дисциплини, които са приети по правилник. А каза, че имате лека и тежка категория. Има ли значение ролевия колко тежи? Да, ролевия при всяка възрастова група си има килограми, която трябва да не е под изискуемите килограми. Примерно за мъжете и жените да е над 50 кг, примерно за малките, тези, които ги водим пионери или кадети, тях да е 35 кг. Това е разликата между ролевите, защото мъжете и жените са осезаемо по-силни да тренират с 50 кг ролеви, отколкото малките деца, които са на
13-14 години да имат ролеви 50 кг. Добре, примерно, знаеме, че, в смисъл аз знам и нашите зрители ще разберат съответно, които не знаят, че реално функцията на ролеви е да държи лодката в средата на коридора и да управлява и да наблюдава и много функции има. Когато няма ролеви, тази лодка как върви направо? За скуловото гребане, то и пред двете ги има, примерно в четворката скул и в четворката разпашно гребане, си има на самото крачно, което ние ползваме, си има рул, който се управлява с кръка. И така една от позициите в лодката се управлява независимо първи, втори, трети и четвърти, който има най-добър подход от състезателите, за да усети лодката, и управлява с рулно крачно. А на самия крак, с движение наляво и надясно, се намества, държим лодката в коридор. Това е по-трудно в разпашното гребане, защото когато ползваш едно гребло, влагаш цялата си сила с двете ръце и силата ти е по-голяма, така и лодката не са еднакви. Но когато гребците, състезателите не са еднакво силни, а когато е в скуловото гребане, по принцип носовата двойка, тези, които са двамата последни с гръб, те оправят посредством лява или дясна ръка, си помагат, което е малко по-лесно за управяне на курса. Въпреки че си имат също и те рулно крачно. Но трябва да са много добър екип, за да могат да удържат курса, иначе може да стане Затова проблем. при различните възрастови групи, при най-малките, там имаме задължително четворка скул с рулеви. Вече като станат на 15 години, вече се качват в следващата дисциплина четворка скул само. А как е в момента състоянието в клуба с деца, подбор на деца? По-трудно ли е сравнение с предни години или е по-лесно? Имат ли интерес от хората? Защото все пак гребането е лидер в тази анкета, която направихме. Подбора на деца имаме изключително хубавото място на гребна база Пловдив. Разкарват се доста родители, виждат, че има деца спортуващи, идват, питат. Това е едно от нещата, които така привличат хората и децата да се запишат за гребане. Другото е чрез програми, примерно, които кандидатстваме да си работим с тях. За развитие на спорта? Да, за развитие на спорта, детско-юношески школи. Да. Това е което още едно от нещата, които ни привлича деца. Чисто приятел или примерно брат-сестра, вече като пораснат от децата, които са тренирали при нас, приятелчета. За да си прекарат времето заедно. За да си прекарат време, да. И това е което е най-основното. И вече ние си правим подбор с наша си вътрешна реклама. Си набираме деца за гребане. Според теб, каква е причината ви да сте, да кажем, лидера в Пловдив като спорт и клуб? Може би това, че сме дълги години в спорта, като клуб над 20 вече и доказано един от водещите шампиони. От 11 години провеждаме и клубна регата, която се води на нашия клуб, което е доста хубаво събитие през годината. Участват минимум 3 гръцки отбора, 2 от Сърбия и това може би е като един вид, че сме спечелили доверието на гражданите, и това, което искат да са чували за нас, защото винаги е имало положителни резултати и не само на регатата, на републиканските шампионати също се представяме много добре има ли деца, които след това стават мъже и жени, завършили са, родили са им се деца и се водят децата тук да спортуват отново? Да бъде такъв кръговрат или още не сте достигнали до това като възраст? За сега още от моите състезатели нямам такова наблюдение. Аз питам по принцип. Но да, има завършили, приключили състезатели спортна кариера, така да го кажем, като юноши, до когато са били примерно до 25 години, сега вече са семейни, децата им са около 10-12 години и идват и ги записват. Примерно аз съм с
един така да го кажем от примерите. Моя първи братовчет, ние имаме горе-долу 10 години разлика. Аз по този начин започнах да тренирам. Той приключи и аз започнах с неговото довеждане на мен на едно състезание, се зарибих и така почнах да тренирам. Следващия ми въпрос е така доста интересен, насочен по-скоро към родителите, които биха се чудили или имат колебания. Знаеме, че спортното училище от тук е на 300 метра, 500 метра максимум. Всичко, има всякакви спортове около него, но струва ли си да вкараме дете в спортно училище, за да тренира гребане, или може да си бъде в което и да е друго елитно училище в града и пак да тренира? Смисъл такъв. Много ли се различават резултатите и въобще различават ли се на деца в спортно училище и извън? Това е разликата. Малко е, как да го кажем, по принцип, ако спортното си влезнал с цел вътре в него, за да станеш добър състезател и си спазваш това самия режим на тренировки и учене, постигаш резултат. Но малко днешните деца, като влезнат в спортно училище, искат да постигнат нещо, но като се натоварят малко повече и по някое време дават зан. Им става трудно. Да, им става трудно. Децата, които са примерно в професионални гимназии, езикови гимназии, идват, тренират много мотивирани, защото виждат, че като са мотивирани с тези тренировки, които ги правят, са почти еднакви с спортното училище. Като резултат и като конкуренция. Не им отстъпват. Едните са малко по-мотивирани, другите са малко по-немотивирани, според мен. Да. Като за прием чисто от спортно училище да приемеш дете, за мен е по-правилното, защото един вид става двоен, даже троен контрол с децата в училище. Единия е с родителите, когато детето ти е тук при нас, после в училище, и комуникацията между преподаватели и треньорите, които са в клубовете. Нямат възможността така да го кажем, да кръшкат. Поне това е моето мнение. Но малко по-трудно става. Нямат това свободно време. Сутрин са на тренировка, след обед на училище, след обед пак тренировка и няма това свободно време, което виждат по другите си връстници. Колко клуба има по гребане в България и по другите градове, освен Пловдив, разпространено ли е така самия спорт, или е много по-сложно като дестинация за нативане, взимане, водене на деца и така нататък? Най-големите са, общо клубовете са 20, по републиканско участват 15-16 клуба. В София имаме най-много клубове, след това сме тук в Пловдив с 5 и в другите градове, като Русе има един, в Бургас един, в Созопол един, във Варна един и няма повече. Това, че в София са най-много клубовете, означава ли, че там качеството на тренировките е по-голямо или тук? Питам, защото тук е гребната база и тя е едно злато, бих казала, за цялата държава. И това, че там има най-много клубове, означава ли, че там са най-добрите спортисти, или по-скоро има повече треньори, които имат интерес да го развиват? Да, по-скоро второто, което обязателно по-голям град с повече народ, повече клубове и търсенето и предлагането е по-голямо. Да, но там се достига по-трудно. Да, това е което е един от минусите. Тук в Пловдив с градския транспорт имаме поне 4 рейса, за да се стигне. Самите деца, пристигат лесно с рейса. Обаче, като влезнат в националния отбор, къде предимно се провеждат лагерите на националния отбор на тези състезатели, когато са в България? Не говорим, когато са в чужбина. Специално при нас, нашето гребане, лагерите се провеждат, когато са на вода. Има център на язовир Лобуш, село Ковачевци и на язовир Кърджали. Там, което ползват като база. Да. И ползват и тази база сега. Допреди 20 дена ползваха нашата база, защото температурните условия не позволяваха да се ползват още тези две съоръжения. Преди години се ползваше река Ропотамо, но там с сменен статут на екосистема не ни допускат вече, спряха да се извършат лагери там.
там беше, да кажем, зимното гребане, което е по-топло и се получаваше да се гребе там. Атмосферните условия позволяваха самата река да се гребе. Ако сега има родители, които се чудят дали да се доведат детето, можеш ли да им отправиш предложения и защо точно да изберат вас? Ясно е, че на анкетата са ви избрали, но как тези, които не са гласували, да кажат, да, аз бих се завела детето поне да пробва. Защо? Точно вашия клуб. Нека да пробват, да видят, да разпитат, примерно, ако така да го кажем, ако не са ни гласували доверие, защо се питат, защо този клуб е първи в статистиката за най-популярен спорт в Пловдив. Това, което ние работиме, е индивидуална, така да го кажем, индивидуална работа с децата, внимание, доста към тях и най-вече сплотеност към всичките деца. Чувстваме се като, как да кажем, като едно семейство. Всички треньори работим заедно, нямаме някакви противоречия и смятам, че това е едно от нещата, които ни е направил първи в класацията, като най-предпочитан клуб, който развива този спорт в Пловдив и може би и това, че, както го казахме, когато имат достъп до хората, до гребната база, чуват нашето име и от кой отбор си, от Черпоков и това да довежда до положителната оценка, която ни е дадена. Много ти благодаря за това интервю и се надявам да идват все повече деца тук да спортуват и да правите шампиони, защото спортът е много красив и няма други такива спортове, освен гребните, които да съчетават свеж въздух, вода и приятна обстановка и семейство. Благодаря. Гребната база е сърцето на Пловдив. Тук в Гребен клуб Черпоков децата не просто тренират, а изграждат характери. Гребането учи на дисциплина, работа в екип и воля. То дава на децата ни здраве и увереност, които ще им служат за цял живот. Спортът е най-добрата инвестиция в тяхното бъдеще. Подкрепете Пловдив, подкрепете спорта, подкрепете академичното гребане. Вече знаем, че гребането е реално спортът в Пловдив, който е най-предпочитан от тези, които ги имаме. Специалистите на Пловдив отличихме, благодарение на вас, от гласуването в едномесечната анкета, Гребен клуб Черпоков за най-предпочитан клуб и съответно академичното гребане за най-предпочитан спорт. Ако историята, която гледате, ви е интересна, подкрепете канала ми и нека вървим заедно напред. Нека помогнем на хората, които са специалистите в града и са най-препоръчваните да достигнат до още повече доволни хора. Благодаря ви за вниманието и се надявам да съм била полезна.